Здравейте, приятели и участници в Моденита БГ! Днес съм ви приготвила нашата месечна томбола. И ето тук, в тази купа, се намират всички имена на нашите участници с перфектните си рецепти. Всеки заслужава да спечели, но само двама ще бъдат късметлиите този месец. Първата награда е сокоизтисквачка, а втората награда е покривка за маса. Нека да изтеглим и първият победител. И той е Цветелина Георгиева от град София с рецепта питка за прощапулник. Заповядайте. Това е рецептата и имената на участничката. Тя се е справила чудесно и е нашия първи победител за месеца. Вторият ни победител, който ще получи уникалната и модерна покривка за маса, е Росица Вангелова от Асеновград. Тя печели с рецептата си гевречета. Ето и нейните имена. Честито и на нея! Участвайте и печелете отново в нашите игри на www.modenita.bg.